Импровизираните къщи, построени от найлони, плати и дървени колове, всеки момент може да се срутят. Някои от тях се обитават от по 17 човека, без вода и електричество. Децата също живеят при тези условия. Като ни се не знам къде ще варим. Добре, не те ли е страх тези деца тук, това, ако се срути? Ми, кога да правим? Къде е другаде да отиваме? Като няма другаде. Според тебе опасни ли са тези? Не. Ми хората няма тези своя да си направят къщи, си правят с фаза и се си събират децата и къщи, когато жената не си живеят. Е, това е. Няма тази възможност да си направят къщи. С времето си, всичко за времето. Работиш, правят си къщи, снови и това е. Ама това може да падне всеки момент пред инвята? вятър. Не може да падне. Как не може? Май Те има с големи пирони, с коби ги фащат и дената така, С бетон ги барят долу на земята. По колко човека живеят в една такава колиба? Ми зависи. Предстои промяна в регулацията, за да се осигурят 92 парцела, които ще бъдат предложени на преференциална цена на живеещите в незаконните къщи. Едва тогава общината ще пристъпи към събаряне.